Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази игра, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Може да използвате и промокодовете HEX и HEXPC за отстъпки в OZON.BG и да не забравяйте, че тази вечер от 20.00 съм нажил в Facebook страницата ми, към която линк ще може да откриете долу в описанието. А сега ви пожелавам приятно гледане. Успех! Сай шадлата. За успех гъна умрат. Дори не сме започнали. Шадлата, нещо. Няма значение. Пате, каква е тая бъгава игра с участие на муза ради бе? Мисля, наистина нещо. Възможно, аз си съм? Не, не съм. Олеле, нов мапе! Аз този не го знам, между другото. Така. Айде, на снимката не мога да видя нищо. Почти а, някой му удря! Някой му удря много тежко, стигаме! Монстър говори в играта. Монстър е защо? Грего! Чувам го съвсем тихичко. Момчета, къде сте? Монстъра почти не се чува, не знам. Да, защото монстъра се е мютнал. И говори в играта. Така. Момчета, търсете! Не, точно тук мисля. А, о, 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 о! А, не, не. Някой ме заби много тежко. Тази карта не я знаем. Не! Нямам идея какво се случва. Ох бе, някакъв постоянно ме бие бе! Той е... Кога ти качи и вие на втория етаж? Аз също съм на втория етаж. Така. Как се не исто? Мале, регенерирай се, мой човек. Така, понеже съседа още не се е показал, съмнявам, че е Алекс. Или Куцак. То? Ако бях съседа, даже няма се да знам как се. Аз виждам някой от вас. Не знам. Вас се пати ли ти? Чакай, я! Да, ела с мен. Фокс. Един глупа въпрос. Идам. Как да отключвам тия врати с номера на тях? Карти! Да намериш карта. Има карти с номера върху тях и те са с определение. Извинявай, аз... Намерих карта? Аз намерих. Каква намерих? Имам карта за първи етаж. И аз имам за първи. Чакай, виж, тук има паркур! Чакай, къде отида? Тук има нещо. Чакай! Стой! На най-горе съм. Ей сега да изглежда. Стой бе! Мръдни бе! Първи левел. Добре, ела! Фокс! Някой ми рандум. Така. Да отключим на врата. Да, ела. А. Идем. Внимавай, за теб има някакъв. Това другия. Ай, чакай, чакай, чакай. Помощ, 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 помощ. Помощ, помощ. Слизи, Алекс, слизи, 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 Алекс. А, не, не, това не е куцака всъщност. Този рандума. Рандумката. Чакай, виж, че е рандумката. Не, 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 рандумката. Къде, къде, къде отиде? Долу, долу падна, долу падна. Ела, ела, Фокс. Фокс. Бия го! Остави го! Ние сме си двамата, те са други. Втори лево карта, втори лево карта, дори не знам за къде е. Аз също имаме една първи лево. Не, не, макни се, Алекс, макни се, макни се, макни се назад. Какъв, какъв? Син! Окей, ело сме. Така. Да го отключиме. Ело, а през прозореца, щупи го! Фокс, щупи прозореца. Браво, ела. Стой, внимай как падаш. Айде, слизай. На кактуса, на кактуса! Добре. Тук има някаква дупка, ще влезем в нея после. Заключваме, стой да разбия. Удри! Тук няма нищо. Удри! Бум! Последен удар. Бум! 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 Би! Не! Къде, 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 къде? Ами би там... Набите го, набите го! Не знам къде. Оставете го, оставете го, избяга! Включвай, включвай, да се... Така, чакай! Два сини, два жълти, един червен! Помощ! Тука е, тука е! Удай го! Помощ! Кажи още един път тука е! Посмей сам! Бягайте! Бягайте, бягайте, бягайте! Ей, бе, долу, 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 май са напред аз! Абе ще ни кажа... Почти умря! Това е монстра! Монстра е! Бийте го бе! Систо ли го време, аз съм с Алекс бе! Монстра е до мене! Не, убил съм! Ето виждам го пред къщата! Ето го, ето го, я не виждам! Почти го пребихме! Вътре! Махнете се! Дебелак! Айде, умри бе, свиня! Не се напрахме! Дай, дай, дай! Напрахме се абсолютно всички! Да! Бийте го, бийте го! Айде, убийте го бе! Удари го! Ето бе! Бате, какво стана тука, манджа с грозде? Къде умря? Навън! Навън! А Фокс мен! Фокс отвън! Къде си? Къде си? Фокс отвън! Имам карта, имам карта втори. Ела! Ела в тази дупка! А, трябва ми фенер! А, тук е отворено! Чакай! Стой, картата втори лево, къде ми е? Елате, елате нагоре, елате нагоре! Изчакайте ме!
Айде нагоре! Васе, имаме идея, чакай, да чуете ме. Васе, дай да ходим ние двамата заедно, за да не се натрикваме. Добре, ела. Ела нагоре. Къде си? Е, с Фокса съм. Нямам нищо. На пътя съм. Между другото, тука се спалва съседа, тука се спалва съседа! Ей, тука! Нищо, ние сме 10 000 победа. Беги, беги. Нагоре! Ако ни хване. Ей, тука на тази въртележка. Картата ми е втори левел. Трети левел. Аз имам първи левел. Чакайте. Тук е претърсено. Кумеле, ту ми стана. Момчета! Алекс е приземил от никъде. Чакай! На тука! Ай... Аз паднах. Някой! Монстрен! Не, не го оцелих! Пребих се! Пребих се! Има човека се пребихме, има човека се пребихме. Ние сме идиоти! Пребихме си тримата! Идвам по другите. Аз сега ще оправя, аз сега ще оправя. И аз се оправям. Идвам по другите. Изправи се! Айде, аз се пребих. Аз се спрех. Аз не мога да се изправя. Ай, справи се. Стой на едно место. Къде сте? Батец съседа го няма. Къде сте? Не знам, аз съм на покрива. Аз ги изгубих картата. А, Васе, видяхте? Чакай, дай, ла, ла! Къде сте, бе? Помост! А! Къде е? Не знам къде е Алекс. До мене! До мене! Аз съм отвънка! Къде отвън? До мене! Отвън! Излизайте, излизайте! През гената, през гената! Извете, извете! Карта? Монстър е, след тебе съм. Ето ме, ето ме! Къде е? Зад мене! Къде сте, къде си Алекс? Вие се бийте, аз отивам да... Някой ме пие! Някой ме пие! Обикаля къщата, Алекс. Ето го, ето го, обратната брата. Кой ме бие, бе? Кой е този фенера? Бе, аз съм това. Отмъри ме пи, ела. Тихо, тихо. Аз го ударих. Тихо, тихо. Чакай. Аз го ударих. Така. Ето го. Аз го мятам с карти, бате. Леле, оцели го два пъти с карта. Пак ме хвала, помост. Споко, споко, споко. Рейдж мод, рейдж мод. Беше. Умре, бе. Включи си рейдж мода! С кюто нека ти! Удари го! Не го виждам! Много и аз не го виждам! Чакайте! Не влизайте, ще ми опитам! О, окей. Спокойно, спокойно. О, живи сме. Тука всичко е претърс... Е, тука карта! Карта, елате! Намерих една врата, която не сме отворили. Някой има ли се нещо? Аз съм монстър, къде сме? Къде бе? Елате отпред всички, избирка пред къщата! Окей. Алат, левитиращото фенерче, окей. Така, пред къщата, къде сте? Съсира се, съживи! Аз съм зад Фокса. Така, Фокс с мен! Фокс, насам бе! Фокс, насам! Накъде? Насам! С фенера съм, дето дам сигнали! С фенера! Спри! Кво? Спри, брат, не мога да правя клип от тебе. Ти осъзнаваш ли? Само ти се чуваш. Ама, защото сте глухи! Ама, не знаш? Съсира! С това ти казах ние двамата ръкви. Насам! Окей. Okay. Ай, чакай ни! Влизам! О, тук има някъде. Помощ, помощ, помощ! Това е задният двор. Помогнете ми! Помогнете, вие сте в предния ход. Хода. Вие сте на главния. Там. А, той сте. Излезе. Брат! Тая карта не я знаем! Какво става, бе? Аз тук да отключа, бе. Отключа, бе, тук. Обикалите къщата, бе. Отключвам. Браво! Ще обикалате ли къщата? Добре, наш код се не ще... Ма не, тук сме били! Втори левел карта, втори левел карта! Елате! Найс! Аре, той избяга! Ма той изобщо къде се стига до... Май, на вторият аз! Да, ма как да стигнем до втория етаж, човек? Ето, скорите са тука, ето ги! Някакъв ключ открили ли сте вие? Ама къде, елате на тук къщата? Все още имам една снимка, ама не съм видял това място. Дай! Зехе! Ох, брат! Предпочитам насам, да е в мене, всеки случай. Е, над само тия ме горе. Аха! Вижте, бе, тук трябва да има нещо. Търсете! Виж къде съм! Какво? Айде насам! Аз вече не знам кой е. Аз съм то за тебе, мой сърен. Добре, отваряме. Охо! Голяма стая! Търсете! Животни! Тук трябва да има нещо. Тутинки. Какъв ключ? Казвам се. Няма абсолютно нищо. Добре, такъв ключ ни трябва. О, намерих фенер. Дай, отидем да го сложим. Чакай, рано е. За един ключ няма се връщаме. Насам няма нищо. Трябва да видим какви ключове ни трябва това, че. Тук има паркур, сега ще го направим.
Ето го, ето го, съседа. Бягай! Тук трябва да има ключ или... Карта трети левел! Карта трети левел намерих! О, брат, дай хоме трите левел! Още една карта трети левел! Три карти! Три карти трети левел! Съседа убива някой! Да, помощ! Във входа е! Идваме! Главният вход ли? Да! Е, кой вход? Слизаме! Айде бързо! Чакай, къде се заврях? Тук има трети левел карта! Моля! Събирайте карти, ние ще го разсейваме с котото. Добре, разсейвайте го, събираме. Търсете момчета. Намерихме интересна стая. Не го гони. Монстър е тук падна. Дайте хора на третия етаж, нали всички имаме ключове. Чакай. Тук може нещо. Какво казах? Стой. Кът ме хвана ми падна камъка някъде падна. Някой ме бъгва, добре. Съндък! Ключ! Златен ключ! Два ключа имаме вече. Окей, ако нямаш място. Чакай, има стълби нагоре. Я да видя какво има натам. Ето го тук е. Така. Дайте нагоре. Момче да качете се. Къде да намерим? Тук на земята е. Оп. Дека, айде тук. Няма нищо. Тук не може да се качем. Те успят. Това е затворено. Хора, някоя втора врата. Лево, че да знаете къде се намира. Отворихме май всички втори левел. Чакай. Дърпам някаква ръчка. На третия етаж. Чакай, ела това, отвори третия етаж тука. Кой има трети карта? Чакайте, кай се отвори при вас. Метнах я. Защо я метнах? Отваря. Няма една сега, какво ти си? Само се извади в ръката. Извади я в ръката, бе, човек, ти изключа. А, така, я. Няма вече. Ето чакай го дисконектна, аз съм сам. Идваме. Ключ! Ключ, окей. Златен, взимам го, айде. Два златни. Чакай. Ама аз съм стъкнат. Добре, идваме, айде. Намерих друг път. Айде, Алекс. Къде сте? Слизаме, стой. От тук, Алекс, качи. Аз съм най-отгоре в момента. Стой. Аз съм също най-отгоре, ама чакай, аз съм най-отгоре. Насам? Алекс. Виждам някой там горе. Така, на тук. Чуйте ме. Отпред, пред вратата. Елате на главния вход, бързо. Фокс, ела да ме дигнеш. Тук, зато тебе скочи. Алекс. Добре, те го виждат! А съседа го вижда и ще тръгне към него. Ето, картата, вземи си картата. Да, добре. Отваряме вратата. Заключено е, отвори ти! Съседа вътре, не влизай! Махни си. Чакай, при съседа са, помогнете ми, моля ви! Алекс, разбивай! Сте в стаята, помощ! Разбивай, затворено е! Удари го! Не мога, нямам с какво. Идваме! Хора, ще го набием. Какво стана, бе? Не, аз съм влепил. Виждам. Би! Стой! Лепило! Отключай! Мале, колко много не става да включим. Давай! Не мога да стигам. Един син и един червен. Заедно! Червени. Момчета, елате! Идва. О, не, къде ни? Тук е, до вратата. От стола на някой не може да го отседе. Да, къде отиде? Ето го, тук е. Добре, оставете го насам! Насам! Дайте да излезам. Вземете си предмети! Аз взех фенер и вземам. Аз имам фенер и пъмпкин. Да, ясно. Добре, огледайте тук! Сега. Снимката ми... Аз знам къде има, лате! Тървах с фенера. Не знам, не мога с фенера. Чакай, аз мисля, че го изчезна. Ето ме за тебе! Никъде нищо. Окей. Ето. Насам? Идвате ли зад мен? Да, точно. Ка? Между другото, мютнал ли съм се? Не. Чакайте. Ай, това преди го пуснах аз! Да. Така, насам. Тука някъде имаше трети лео карта. Трябва да я намерим. Аз нямам. Аз писа да сам зелен. Мисля, че всички я бяхме зелен. Не, имаш още една. Бяха три трети лео карти. Тига, добре, насам. Еми, той и Алекс май ги взе. Не, взех само едната. И е ключ. Оранжев, не, пак оранжев. Къде е, лата? Има фенер тук, някой иска ли фенер? Аз искам, аз го взимам, взех го. Аз отивам там, където ги бяхме видели. Къде отиваме сега? Момчета, аз ви изгубих, къде сте? И аз не знам най-горе. Не мога да най-горе. Аз виждам вас. Ето. Фокс нагоре. Okay. Как ще е жълт ключ, бе? Тук ли? Какво? Червени син. Ще взема ключето за всеки случай. Ето, кара го имам. Ето, тук има фенер, ако някой иска, ето тук. Какво е, бе? Не ми трябва. Аз имам. What? Тук мога ли да се промъкна, не? Така. Интересно.
Тук няма да какво е това. Не, не, върни се. Няма да е нужно да минам през нея. Фокс насам. Шупа, ай, хора, тук има офин път. Тук има офин път, арена сам. Ка, няма левел, нещо. Има ли? Левел 2 карта, левел 2. Тук бяхме вече, по принцип. А не, куцака имаше факт, той е дисконектна. Аз забравих да му взема. Ключ! Къв е? Чевен ключ! Още син! Син ни трябва само! Давай, син. Левел 2 карта за тази стая ми трябва, никой не е отворил. Свят към се не е на постоянно. А, фокс насам. Отивам в където дисконектна куцака. Кво? Къде си? Perform moving. А, о, чакай. Фокс е лана сам, Фокс! Идвам. Фокс! Аз мигам с фенера, не там бе! Фокс, то скочи бе! Еми не знам. Чакай, стой, за теб съм! Ето от тука мога да се върна. Къде си? Ама брат, аз скочих за теб, защото избяга! А. Върни се! Аз мисля, че иска да се скоча при те, идвам. Не си ме дразниш вече. Млъквам. Така, е тук. Стой, търси карта. Някъде бях зарязал трети лев карта. Кеф ме как изпускате парите, аз си ги взимам. Някой, има ли си някаква идея въобще къде не сме били? Да, има! Ето, намери картата, Фокс, елате! Всички! Ела, Фокс! Добре, почвам да мигам да... Всички на първия левел, дето е отзад, на двора. И знам къде е последната карта. Окей. Еми, кажи къде е. Ами, елате, тук не мога да се взе, стой. Къде искам да отзад на двора? Фокс, аз чувам тъпчите. По паркура. Да, намери съседа! Къде сте? Хора, къде сте? Съседа има! Къде сте? Стой малко. Аз съм на тревата отпред. Ма то тревата е навсякъде от тука. Фокс, къде си? А, ела насам. Елате пред къщата. Чакай, идваме. Окей, идвам. А, между другото е заглушил вратата. Добре, на нас не ни трябва тази врата. Май зад мене. Не съм сигурен, но идвам. Ще депне сигурно. Чакам ви. Тука съм. Айде! Монстър е! Не бе, не влизайте, бас, имам ключа! Добре, а, спокой. Махай се, излизай, Алекс. Излезте! Знам къде е последния, елате! Не го убийте! Елате бе, хора бе! По-важно е да отключим. Абе, имаме бе, фенерче. Така. Той няма да очаква да е... Няма да очаква. Чакай, има си ли левел 2 ключ? Имам 3! Отиваме към 3! Към 3? Ааа, не, къде беше входа бе? Откъде се влизаше? Нищо не знаеш, брат. Не бе, от някъде си... Къде си? Стой! Нали имаш едни стълби право нагоре? Ааа, ела си. Къде бяха тия стълби? Еми, аз вече... От тука ли? Елате, вика, отивате. Ето, виж, Васе, ела, там е, Фокса, ето. Къде Фокса? Айде, взе Фокса. Фокса. Трябва да ми стълбите. Логично е нагоре, от тука ли беше? Не е тука, не е тука, не е тука! В лявия клон е! Чакай, е тука май беше. Тука е левел 2, тука е левел 2, не е левел 3. Е тука бе, е за тука ви говоря, е за тия стълби, елате. Добре. Тук има трети левел. Защото има трети лев карта, няма как да няма нищо. Еми, едната втори лев. Ето я. О, да, тук имаш те, внимайте, един по един. Не един по един, не е нужно. Давай. Тук е не нещо. Ключ, дайте ми да отворя. Няма. То няма наистина. Стой. Съндъка. Съндъка отдолу, елате на съндъка. Хора. Карта, трети лев, още една. Взимаме. Е, отиваме. Отпадам долу. Оле, боже, ако не си на няма. Ми аз слизам надолу, оп. Няма... Ох, къде си бе? Син ключ! Син, ето го! Айде! Да, син, айде! Тръгваме! Айде! Давай! Чупете прозорец, чакайте! А, не, от тука, не! Виж, ето! Виж, от тука става. Откъде бе? Става ли? Върху шкаф, окей. Добре, айде. Насам. Мале аз, тая игра намерих 3-4 ключа. Повече. Съседе зад нас, пълна газ към изхода. Пазете ме. Бързо да включим. Един да го бави. Не, вратата е заключена. Пазете ме. Удари го. Не, аз не бавам. Тъмно е. Хвараме! Алек! Не, бъгна! Сори! Аз съм махал! Почвам да бегам, бате! Айде! Ох не, Алек, съжалявам!
Еми, рип, рип Алекс. Алекс, сори, знаеш какво стана? Спечелихме, спечелихме! Тенера, когато го метнах, се метна на обратната посока. Браво, бе! Това беше, може би, най-дългата игра, която сме правили и сме оцелявали толкова много хора. Надявам се епизода да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!